Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Магърдич Хулиян, експерт по земеделие и развитие на селските райони към Фондация Европейски институт, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Млад фермер в Европейския съюз. Европейският съюз предоставя много и разнообразни възможности на младите хора в областта на образованието, професионалното развитие и обмена на опит, а също и за осъществяването и надграждането на проекти в различни сфери на дейност. От много от тези възможности могат да се възползват и българските ученици, студенти и млади земеделски производители. Каква е дефиницията за млади фермери на Европейският съюз? Млади земеделски производители са хора до 40 годишна възраст, които занимават активно с земеделско производство, земеделско и горско производство. За да подкрепи усилията на тези млади хора да развиват своята дейност, обща селскостопанска политика предлага набор от инструменти, които имат за цел да стимулират тези хора да развиват, да стартират своята земеделска дейност или да я доразвият, така че тя да стане по-конкурентна и да им позволи да имат едни така доста прилични и сериозни добиви. За професионалното израстване на бъдещите български земеделци първоначално определяща роля играе професионалното обучение. Много ученици от специализираните селскостопански гимназии в България осъзнават необходимостта да затвърдят и обогатят своите знания и опит, като участват в програмите за образование и обмен на Европейския съюз. Примерно отбрана група хора излезнат извън България и, както вие говорите за развитието на Румъния, на Франция и такива страни, които наистина реализират всичкото това нещо. Ако, примерно, някой отиде там и види как се извършва самото производство, но човек, който има наистина желание да се занимава с това нещо, не мисля ли, че това е един вид обучение и може би ще е много по-мотивиращо за нас, младите, говоря конкретно за себе си, защото аз наистина съм млад човек и имам желание да се занимавам с това нещо, но много неща ме ограничават. Ако, примерно, това нещо се направи, спомням си на семинар, който се проведе в нашето училище, не знам кой се говори от представителите, стана въпрос как в Испания има една действаща оранжерия с такива ягоди и се произвеждат най-големите и най-хубавите ягоди по естествен начин, нали, без никаква химия и така нататък, с висящите съндъци и всичко останало. Ако наистина това нещо ние го видим на практика, може след това да се приложи тук в България. Една част от възможностите за това са секторните програми Коменски и Леонардо да Винчи, като част от програмата Учене през целия живот. Нещо повече, средното професионално образование е наистина важно за бъдещите фермери, тъй като то е едно от задължителните условия за кандидатстване за субсидии по мярката Създаване на стопанства на млади фермери. Защо е важен за общата селскостопанска политика обменът на опит между училища по земеделие от различни европейски страни? Възможностите, които Европа предоставя на младите хора, на учениците и на студентите да виждат и да посещават други страни членки, им дава възможност да придобият един различен поглед от този, който имат те по времето на своето средно или висше образование. Програмите, които Европейският съюз прилага в подкрепа на младите хора, им позволяват да обогатят своите знания и практически умения, посещавайки други страни членки и наблюдавайки как са организирани производствените процеси и чисто как живеят хората в тези страни. Програмата Еразъм е друга възможност, от която ежегодно се възползват хиляди студенти в рамките на Европейският съюз. С нейна помощ, например, студентите, изучаващи селскостопански дисциплини в университетите в България, могат да отидат да учат един семестър или повече в друг подобен европейски университет. Важно е студентът да знае на достатъчно добро ниво езикът, на който се води съответната специалност в университета. Времето, прекарано в чужди университет по програмата Еразъм, се зачита като редовна част от обучението в България и носи съответните учебни кредити.
На последващ етап от професионалното си развитие, младите земеделци вече могат да се възползват от възможностите, които предоставя Програмата за развитие на селските райони. Тя е програмата с най-голям ресурс от всички програми за финансиране на Европейския съюз и е поставила специален фокус върху младите хора. В новият програмен период се залага изключително върху мерките, които са свързани с поощряването на младите фермери и даването на допълнителни стимули, с които те да се мотивират да участват в това производство. И това са дейности, свързани с подкрепа за създаване на стопанства на млади фермери, с дейности, свързани с поощряване на полупазарни стопанства, т.е. на фермери, които до момента са произвеждали основно продукция за собствено потребление и една част от останалото количество произведена продукция се реализира на пазара. Това са така наречените полупазарни стопанства, като им предоставя 100% субсидия за това, че стартират ново производство или да преструктурират своето стопанство така, че то да се превърне в пазарно ориентирано. 100% субсидия е знак от Европа, че това е важно за нея и има за цел да подкрепи усилията на тези млади хора, за да запазят своята професионална ориентация и да продължат да се занимават с земеделска дейност. Освен двете мерки, предназначени за стартиране и за преструктуриране на стопанството, младите фермери се ползват с приоритет и при мерките, свързани с получаването на консултантски услуги за организирането и финансирането на земеделската им дейност. Друга интересна възможност, от която могат да се възползват, са така наречените агроекологични мерки. А ето и по какъв начин младите хора могат да оказват влияние за развитието и надграждането на общата селскостопанска политика на Европейския съюз. Изключително важно е младите производители, младите фермери да участват активно както в обществения, така и в чисто професионалния си живот, в различни издружения и форми на обединяване на усилията им за постигането на определени техни цели. Участието на млади хора в тези сдружения би им позволило да участват също и в формирането и в изразяването на тяхната позиция по това как и по какъв начин искат те да видят тази политика в следващите няколко години. Самите те, за да могат да участват в формирането на тази политика и за да може ясно да бъде чут техния глас, трябва да бъдат обединени и единни в своите искания, като по този начин те наистина могат да отправят своя глас както към националното правителство, така и към европейските политици, като ясно заявят какви са техните искания и как и по какъв начин искат те да получават подкрепа и как и по какъв начин искат те да работят на територията на своята страна, така че да се чувстват сигурни и защитени. Wow.